Информационен център Фаундафа България новини. Варна стана част от международната инициатива за подвеждане под отговорност и осъждане на бившия китайски диктатор Цзян Замин за престъпления срещу човечеството. На 13 декември практикуващи Фалун Дафа от Варна и Бургас организираха информационно събитие и петиция жалба на входа на Морската градина. Събитието бе част от кампанията «Чуйте истината» на Българска Фалун Дафа асоциация в цялата страна по повод 10 декември, Международния ден за защита на човешките права, и ще продължи с безплатна прожекция на документалният филм «Отвъд страха» за китайския правозащитник Гао Джишен, номиниран 2 пъти за Нобелова награда за мир. Общо 191 подписа събраха практикуващите в петицията жалба до Народния съд на Китай, с които призовават за подвеждане под отговорност на Цзян за геноцид и престъпления срещу човечеството и в частност срещу практикуващите Фалун Дафа в Китай. Според доклад от 2006 година на двама канадски експерти, затворените против волята им практикуващи в китайски трудови лагери, психиатрични болници, центрове за задържани и затвори, са използвани като банка за донори на органи, като в процеса на отнемането на органите им хората са били убивани. Това нечувано зло, което все още продължава, води началото си от старта на репресиите срещу Фалун Дафа, инициирани и осъществявани години наред от бившия китайски държавен глава Цзян Замин. Много хора се подписаха още докато чуеха какво се случва в Китай и със състрадание пожелаваха успех. Други бяха изненадани и невярващо слушаха практикуващите. Много от подписалите се бяха чували за преследването на Фалун Дафа в Китай. Един сириец, който живее във Варна със съпругата си българка и детето си, сподели, че подобни неща се случват и в Сирия и че човек трябва да е съпричастен, където и да е злото по света. Подписите ще бъдат изпратени в София, а оттам в Народния съд на Китай, където вече има над 200 000 петиции и жалби срещу Цзян от цял свят.